Почва влога с смешки хора. Здравейте, приятели! Днеска тръгваме за морето с момчетата и отиваме на Слънчев бряг на един приятел на рожден ден изненада. отиваме да правим изненада на Юшка Мишев. Слънчака ни зове. Часа е 8 без 15. Тръгваме от Марикостино. А Дончо е играч. Само един човек може да си вземе лаптоп на море, за да играе игри. Познайте човека. Доне, дигни си ръката. После се включваме. Айде. Към София ки се включваме. Една снимка. Вече сме в дефилето. И не чака много дълъг път, ама трябва да се включи с много смешки, сега в момента няма нищо смешно. Така че има време, нали Доне? Яло едно бурче. Много интересни емоции и преживяване ни чекат. Аквапарк има. Много яки песни, само да си... Нищо не подозира, брат. Да, верно, нищо не подозира. Илчо това клипче ги го гледа в TikTok и в YouTube след време. Илка. Некой ден. Магистрала Тракия. Вече се движим по магистрала Тракия. Успешно минат курс в София. И очаквано спиране към Пловдив, втора спирка. 10 и 10. Толкова ли? към 11:30 следващото шлюз. Да. Вече не натисна движението. Кой спива? Бот? В момента сме на Хесбургер, ядохме и Митката се зарежда. Всяки ме зареди. Донката, спа в колата. До дъжда спа в колата. Да. Ама ти каза, че няма да спиш? Спах. Отиваме да зареждаме и газ. Ние имаме още 2 часа. Айде. В Лидъл. В Лидъл. Най-големите са На 10 минути от Слънчев бряг. На 10 км, да не на 10 минути. Така че взимаме си неща и направо отиваме на там хора. Лоши иска да си вземе да си готвят. Лошите иска да си взема да си готвят и се включваме после. Айде. Битката се усети, че всичко е пълно отзад в багажика и тия две чанти не знам. Ако искате, аз ги нося в моите става. Мите, фърли го баше, фърли го на земята, това ще. Яйца. Пълно е. Пълно. И си диша. Много е топло. Много. Westside. Що ми освободиха и тук место да излеза? Бабано каза да му звънне. Айде. След 20 минути сме в Слънчев бряг най-сетне. Митката вика, дай да сте. Станихме след 1 час. 1 час чекахме. Якия поляк чекахме. Добре, че дойде бабано да разшета по Слънчака. Тук е перфектно. Лошия си легнан спи. Мале, Мита, как ги намери тия апартаменти, бе, брат? Митката е брутален. Ели, Ивана има. Има Ивана, е. Чува просто мястото е брутално. Изберихме. Къде е прекия път, бе? Видей го. Отиваме, взимаме багажа, 125 лева паркинг за 4 дни. Направо сме топ. Включваме се после, сигурно от... По-ефтино, ама заради бабанчето. Ти накаради им на... Може и безплатно ни е на паркинг, ама... Да кротим някъде на 2 да кротим, км.
Добре, после отиваме някъде да ядеме и вечерта се разбиваме. Отиваме на изненада на Илчо, който има рождение след 4 часа. Ето го брат Чу. Подготвил му е 600 лева. Подготвил му е лоши 600 лева. Ето го и най-големия мръсник, който избра прекия път, ама се връща като котенце. Добре, включваме се после, много яки кадри има. И утре сме сутринта на плаж. А сряда сме на вторник сме на аквапарк. Има брутални клипове просто за снимане. So that was a fucking lie. Брутално е. Айде. Тук що вървехме 10 секунди, не 5 минути да вземем нещата. И Митката вика само бъдете спокойни. Ние този куфър, как тия сакове, тия напитки тук, как ги качи до там, не знам. И оправим не си кости само. Бъдете спокойни. Дончо, знаеш един прек път? Може ли да се отворя? Може ли да се баш удара на там? Много сме изморени, аз имам 10%, ча? Сними къде го удари в този гол. Къде си го ударил, бе? Брат, къде да се бутам там са при Митката? Мите, яйцата да не забравиш. Лошия! А? Имаш яйца. Ще не му свил огледалото. Как няма да се има? Как няма, бе? Айде, включваме се после, че направо вече не издържа. Много съм изморен. Той е за утре, бе, Мите. Ама вземи го, да после сбира, може да го направи. Айде. Мале, лошия ще оправи! Мите! Лош! Мите, не ме пръскай, бе! Айде, Пати, ванката го слепна! Митака почава да ни пръска! Доля, само телевизора да не намокриш! Ванката го прострелява! Ще оправи? Доне! Резервуар има 6 кила. Мит, Доне! Аз това лизгар? Трябва ти лизгар, мале? Лошия. Лошия търсиш лизгар за теб, Ангова. Чай. Иван. Как се е изпънал? Часа по-късно. Приготвяме се да излизаме. Айде, струма! Да ядем, не сме яли от 7 часа и половина. Отиваме някъде да ядеме. Илчо на 90% знае, че сме... Не знае нищо според мен. Според ванката на 90% е тука. Че знае, че сме тука. А до нашия хотел има пул парти. Има пул парти там. Гледай се нещо. Само телефон на изприч, защото... Да не стане песна. Отиваме да вечераме и гаскам на Илчо. Трябва да си държи тук ръката, ама не знам. Нямаме търпение просто. И после на тази маса купон. Бири, само бири. Вижи на тераса. Вече сме почти на изненадата хора. Тук е Анчето, Митката ми. И след точно колко ще се доне? И 55. Лошия какво направи? Лошия ще паднеш. И 55. След 10 минути отиваме при Илчо и се размазваме. Направо се разбиваме за изненадата. Нямаме търпение и вече ядохме от... покажи тортата. Вите, искаш ти да не знаеш, че се Това е нашата торта. Не, аз я избрах. Аз това не мога да го пукна. Как трябва да го гръмна? Тортата става на 20. Иван. И имаме ето такива парции. Има го поделено да не влезе. Илчо нема как да дойде тук. Той да живее тук. Нищо. Няма шанс, какво ще прави тук Илчо. Мале, как се вълва. Има и шапка. сама сега. Happy birthday, Илчо. Не снимам. Добре, виждаме се после, айде. Happy birthday to you!
Happy birthday, dear Ilcho! Happy birthday to you! Ajde, bravo! Узо паралия! Ето го и гостенино! Снимай! Не е паралия! Тавиери! Помари, бе! Тавиери? Как си купиш такова? Увеличи ли, бе, Антон? Я да си го ми помари! И паралия... The next day. Ето и Алето. Здравейте, приятели! Ето го и Мони. Стигаме си. Следващото приключение е сигурно на басейно на... Търси как сърдета. Добре, малко сада ме е ужасна. Къде си, бе? Лошия е белга на сирене. Рашко! Охлаждаш ли Водата е много мръсна. Включваме и с новите приятелки, които също влогват. Днеска сме в лав, нали? Мисля, че се разминахме. Малко да. Къде е Митката Мичева? Готви пези. Иле! Подготовка за дупката на Дончо. Ама не за... 4,64 км рампа. За телефон. Братята. Можеш ли? Добре, Доне, почвай да лягаш. Да мерим... Доне, я да видим, що ти стане, я легни. Шемас. Днес краката е гладки, озари ме тука. Легай, Доне, легай. Махай тази кърпа, легай. Просто ги изкопаме и за краката, бе. Нема, бе, да, добре, стой. Не, стой. Дръпни натам, бе, Ван. Пичове. Донката... Не, днеска е много яко. Днеския ден е брутално. Не, това момче. Брат, така че спят. До вечера сме на лав или на кабана или на викица. Доне, тук се сбелиш вече. Донката вече... Спали сме 2 часа. Повече сме. 4-5 часа. Сега, краката на тука. Лягай, бе, лош. Шеймас. Чуете си има Ван. Сей така малко. Сей малко. Да фана после за нещо. Не знаеш, че те снимате. Знам. И Дончо почва. Ама мани си ръцете, бе, сложи си ги там, така. А държа как го такова ще се събира. Стига е 100 палец. Така сложиш, Аро, некде. Шейманс. Китайско машение. Само да им стаята. Дали знаеш, че е само, ако искам... Отвори устата, Доне! Дали знаеш, че е само, ако искам да си не заил. Опарчам водата. Аро Линч! Бабано ще го прави. Може да стане лесно и трябваше още много лесно. Фащаме ли се? Продължаваме. Почваме да си готвим. Прибрахме се от морето и почваме с яйцата. Продължаваме. Всичко се гледа, шо? Перфектно. Ако иска някой да почне да реже. Марсел! Лош! Почни да режеш.
Какво искаш да режем? Ще чукне яйцата са. Ми краста ли си? Иди на терасата, вземи тъпата дъска, брат, и почни да режеш салат. И сирене сложи. 4 яйца на човек. Да. Вие 3 човек правите ли яйца? Аз мога да правя салат. Още малко се готови. Георги, мръден малко. Добре, Антон, мърдам. Също за мен ми трябва такава чаша. Чаша? Съответно, нека. Не знам. What the fuck is this shit? Чего? Чего ты? Огън имаш? Не знам, огън, брат. Файер. Да не се парим как. Аз не ги имам така. Как? Не така как ги правиш. Окей, От другия. ти си просто идеален, ти имаш едно IQ. Едно IQ, аз Имаш минус IQ. Ти имаш едно едно нямаш. IQ. Едно IQ имаш. Аз мисля, че си умен. Ти като четаш ми, хората губят IQ. Аз мисля, че имаш IQ, брат. А просто отчаиваш. Кое учаваш? IQ-то ти! Давай. Пет кеши. Седма. А домата мика ли? Домата не са мити. Добре, измигите домати, фани. Какви са сами фануси? Доста е кръстени са. Добре, IQ, и аз мога фана само два са. Има IQ. Бе IQ хвана други. Сложи го в другата ръка. 4 IQ има това. Ти имаш едно IQ. Ти се замера и че не къде да. Вот има едно. Разикам се и ти някаква псова си. Не, имаш това. Не. Десни човек не трябва да се носи много чипа. Ще ги мили дичи, не, сега така няма. Нека си ги смирите според. Ще ги мили. Коля, ако си ги смих, знаеш как? Ако искате. Ано, си какво е? Да, вот. Първи път казах до вас, имам че не е дилем гидме. Аз почна да. Това ще живееш. Не, ти ще служи. Защото ти 4 дена така, че ние таки седат. Да. Не сега да кяпнем всичко, да почне да бъде. Да, бе, няма да бъдеш. Бум! Вече сме в готова маса. Всичко е направено. Другите още готвят, ама не мога да се чакаме толкова много, че има само един тиган и един котлон. Аз си напрех краска и Жулет, я го и донката, който се сърди. Не се сърда, не се сърда, педал. Вот се сърди, не знам. Тенис корто ме клей, що го поливаха с нощи вечерта. Това е най-якият комплекс. Аз питах, той е на един хотел, ама на друг хотел. Добре, почваме да ядем.
Водка от лав. Айде, лоши! The next morning. Не мърда това човек. Где стига, бе? Извинявайте хора, но просто нямаме кадри от аквапарка и от последния ден. На отиване най-лекия път, на връщане също лек път, а тук си... Да не казвам, брат, има поне 3 км опашки или 2. Не повече. Отспиш, бе, Доне. Пазикам се, Доне. Най-доброто море за тази година. Вече сме след не знам къде. Приключението на Слънчев бряг беше тотално. Всичко се заслужаваше. Всичко, да. Нещо се бута времето. Малко на наш език. Много добре. Границата е така, че как Това наистина, това е след 3 км опашка, много повече май. 5, 6, 7, 7 не, ама 5 ги има. Руска е машина. Българска е машина. Man United, Speed. Не, много повече. Повече, да. Мале, ако чекахме, G-класите гледа как роти. Като се опитва да си поръча... Взима си Биг Мак. Взима си Биг Мак и си мака готово. Ванката напри най-големата песа. Взима Биг Мак и остава само месо и гасо. Месо вземеш. Още ванката си поръча, моля. Да, чекай. Не, чекай. Аз му казах, ако искат да направим тази порцията, къде е оферта, Марта си го взима. С 12 там нещо. Се бави много долу. Доне, натисни копче. Не си го почува. Остай ванката сега да натисне, Доне. Остай ванката. Остай, Доне. 40 лева. Да, трешки на шилата. И сега натискай нещо. Да. Според теб, кое трябва да натискаш? А? Според теб, кое трябва да натискаш? Ей, кумба. Трябва да кликнеш нещо. Не, вале. Прочи, нека да пише едно нещо дадено. Пише едно нещо дадено. Трябва да натиснеш. Трябва да натиснеш едно нещо. Ванката от цяло ме кажа. Ванката от цяло ме кажа. Давай, бай. Иванка сега се правиш, бе. Верно. Не, върно знам. Малки ни блокират. Давай, натиски преглед на поръчки. Защо да преглед? Давай, натиски. Аз съм на... Не, благодаря. Ти даеш някакви дарения? Не. Приключване на поръчката.
На каса. Ай, готово. Принтера ви го. Ай.